Здравейте отново. 21 минути остава до 8. Това е Доброто Европа по Евронюс България. Сега на здравна тема. В момента тече 6-месечния срок, в който болниците, които не могат да увеличат заплатите на служителите си, ще бъдат подпомогнати с мерки от съсловните организации и здравните власти. Най-затруднени са общинските болници, въпреки че след подписването на рамковия договор, те няма да бъдат санкционирани. Как една общинска болница оцелява в ситуация на кризи в град като Кърджали? С директора на лечебното заведение ни среща Анелия Джамбаска. Професор Черкезов, какви са предизвикателствата пред управлението на болница на фона на толкова много кризи? Кризи чисто от към персонал, финансово също малките болници се затрудняват. Как се управлява една болница сега? Действително, кризите не са една и две в малките болници, в болниците, които са разположени в периферията на страната, в областните болници като цяло, които са държавни лечебни заведения. И тези предизвикателства са многопосочни, както вие сама изтъкнахте. Най-вече това е недостига на ресурси. Недостига на ресурси, като казваме ресурси, имаме предвид и финансовите ресурси, човешките ресурси, по някой път организационните ресурси и това, че в тези отдалечени места винаги нещо недостига. За да организираме нещата така, както трябва да бъде и да осигурим едно качествено обслужване на нашите пациенти, на нас ни е необходимо много и понякога определени специалисти и определени дейности са уникални в нашите региони. Тоест, те не могат да бъдат предложени на много места. За разлика в големите градове, където подобни услуги могат да бъдат предложени в различни лечебни заведения. Понякога конкуренцията, която съществува в малките градове, е по-скоро квази-конкуренция, тъй като има недостиг на кадри във всяко едно отношение. И тук става въпрос не само за лекари. Става въпрос и за специалисти, които са в областта на професионалисти по здравни грижи, медицински сестри. Как стои въпросът във вашата специалност? Болница обаче? Можем да кажем, че нещата в момента се намират в едно гранично състояние. Тя не е от болниците, които страда от много остър недостиг на медицински специалисти, нито пък в едно окаяно финансово състояние. Но трябва да кажем, че тази стабилност е твърде крехка и във всеки един момент тя може да се превърне от стабилност в нестабилност. Движещите сили, както добре знаете, това са икономическите фактори, факторите свързани с възнаграждението на персонала. Всеки един специалист медицински търси по-добро възнаграждение, по-добри възможности за себе си. Лечебното заведение трябва да осигури всичко, което обаче е необходимо на пациентите, за да могат те да се почувстват достатъчно добре защитени в безопасност и, разбира се, с гаранции за тяхното здраве и за качеството на медицинската услуга, която получават. Сега с подписването на националния рамков договор, в който е заложен и колективният трудов договор, този път няма да има задължителния елемент да се вдигнат заплатите на работещите в болниците, но обявиха от Министерството и от Лекарския съюз, че ще се работи с мерки. Започнаха ли вече и какви са тези мерки според вас? Преди да започнат мерките, които Министерството и Лекарския съюз са предвидили, мисля, че във всяко едно лечебно заведение ръководството прилага някакви мерки. Ако ние проследим движението на работните заплати в тези лечебни заведения за около година назад, ние ще видим, че има направени определени стъпки. Разбира се, тези стъпки не са достатъчни да достигнат тези нива, които са заложени в колективния трудов договор и които бяха мултиплицирани в националния рамков договор в последствие.
Мога да кажа, че за нашата болница ресурса, който не ни достига, е някъде около 220 000 лева месечно, за да можем да достигнем тези нива за всички наши служители. Има два начина. Тези средства би трябвало да могат да се изработят допълнително. Но това влиза в противоречие с идеята голяма част от дейностите да бъдат прехвърлени в доболничната помощ и да се свият хоспитализациите. Защото за да дойдат тези средства при нас, ние трябва да увеличим броя на хоспитализациите. Това увеличаване на броя на хоспитализациите не е най-добрият механизъм. И за това сега в момента се мисли как на тези болници по някакъв начин да бъдат осигурени тези недостигащи средства. Не говорим въобще да бъдат субсидирани за работни заплати, а говорим до достигането на тези начални нива на възнагражденията. Защото ако говорим за брутни възнаграждения, те надхвърлят многократно това, което се изисква в колективния трудов договор. Но тук, понеже винаги става въпрос за началната заплата, за основната заплата, трябва да кажем, че тя действително изостава и тук причините са доста комплексни. Те не са единствено изразяват от това, че ръководството не желае да направи така. Според мен не съществува такова ръководство, което не иска да даде добри възнаграждения на своя персонал. Това би било парадоксално и нонсенс. Аз мисля, че по-скоро трябва да се замислим върху това, че цените на клиничните пътеки остават в исторически план ниски, а в същото време виждаме цялостното поскъпване на живота. Второ, ние действително нямаме остойностяване нито на лекарския, нито на сестринския труд. И много трудно някой може да каже колко точно и какво точно представлява този труд към цялото, т.е. към всичките разходи, които в едно лечебно заведение се правят. Те никак не са малки и трябва да кажем, че работните заплати са основното перо в една болница. След това идват лекарствата, стопанските разходи и всичко друго. От каква реформа има нужда в момента, специално за малките болници? Трябва ли да има и затваряне на такива, които почти са започнали да функционират като амбулатории и не извършват почти никаква дейност, защото районите, в които се намират, са силно обезлюдени? Или пък, ако има население, то няма специалисти и хората така или иначе пътуват до съседни области? Според вас едно преструктуриране, едно намаляване на броя на общинските болници, може ли да реши до някъде проблема? Преструктурирането е един полезен процес. Но преструктурирането не трябва да се извършва кампанийно и стихийно, а то трябва да следва логиката на здравните потребности. Всяко населено място има определени здравни потребности и ако те се удовлетворяват от съответното лечебно заведение, не бива, защото то е общинско, да бъде закривано. Освен това, трябва да се оценяват усилията на ръководството да осигури необходимите специалисти и да направи всичко това, което е необходимо, за да може населението да получава базисни услуги в тези лечебни заведения. По някой път става въпрос за отдалечени населени места по 60, 70, 80 км от областен град. Вие разбирате, че просто хората нямат тези възможности винаги да пътуват до по-големите градове, за да получат медицинските услуги. Но разбира се и обратното е важно. Когато едно лечебно заведение не може да защити своето предназначение, не може да защити своето портфолио, т.е. това, за което е създадено, естествено трябва да се мисли за преструктуриране
за сливане в други лечебни, в друго по-голямо лечебно заведение, но това изисква доста сериозни законодателни промени, защото сега чувам за обединение на областни болници с някои общински, но трябва да се каже, че това са търговски дружества с съвсем различен собственик, с съвсем различна търговско-правна форма на съществуване, така че на практика те сега не могат да се слеят така механично, ако някой мисли, че това може да стане така. Изискват се законодателни промени, изисква се желание, изисква се голяма доза на обективност и на това нещата да не се правят по определен критерий, освен професионалния, строго професионалния критерий. На времето имаше процес на акредитация на всички лечебни заведения за цялостна дейност. По-нататък тя придоби пожелателен аспект, да не кажа, че вече не се провежда в този вид, а се провежда единствено и само за лечебни заведения, които искат да провеждат модулно обучение, т.е. да обучават млади медицински кадри. Аз мисля, че връщането към този момент, в който лечебните заведения си акредитираха, т.е. получават една държавна оценка за своите възможности, стои в основата на това, за което ние говорим. За преструктурирането, за това какви дейности да останат, какво реално се извършва. Това е необходимо да бъде оценено отвън, обективно и безпристрастно. Защото всеки кмет, ето сега наближават избори, едва ли има кмет, който ще би се съгласил по негово време малката болница да бъде закрита. Разбирате, това веднага нарушава имиджа на този кмет и разбира се, винаги имаме една локална съпротива срещу процеса на едно такова закриване. Да не говорим и за малкото останали специалисти, които ако се закрие тяхната болница, просто или трябва да се местят в друг град, къде да отидат да работят. Те също нямат интерес в това. И се получава една съпротива и от съсловието, и от общинския, общинския фактор, общинската власт, а трябва да се погледне обективно и безпристрастно. И аз мисля, че там е ролята на държавата, която трябва да изгради точно тези методики и начини на оценка на капацитета и на възможности на всяко едно лечебно заведение. Има ли млади лекари в болницата в Кърджали? Да, за щастие има млади лекари. Искам да кажа, че около 30 млади специализиращи лекари има в Кърджалийската болница. Т.е. има интерес към специализацията, към продължаването на работата в региона. Знаете, че той е с така специфична етническа характеристика, но за радост в нашия регион специално не срещаме така пълен отлив на млади хора от професията. Малко по-зле стоят нещата с медицинските сестри, защото знаете, че те биха могли да работят навсякъде, във всички лечебни заведения. Те нямат такъв момент за специализация, въпреки че имат форми на следдипломно обучение и образование. При тях текучеството е малко по-голямо и въпреки всичко, за сега специално при нас не е така остро изразен недостига, както при някои мои други колеги в други области на страната. Но имате ли нужда да наемете и колко ви трябват? Винаги съществува такава потребност, защото в момента има задържане на медицински сестри, които са навършили пенсионна възраст. Така мога да кажа, че около 10% от сестрите са такива, които са навършили възрастта за пенсиониране и продължават да работят. Разбира се, някои от тях са с запазен капацитет, могат да го правят, но с възрастта човек се уморява и това е една професия, която се упражнява 24 часа, 365 дни в годината. Така че нашето желание е да идват
повече млади кадри, обръщаме внимание на младите хора и с тях се работи много добре, защото голяма част от тях са добре подготвени и така с хъст за работа, с енергия, което е изключително важно. И все още голям интерес към професията. Точно така. Благодаря ви много за това интервю. Благодаря ви и аз.